време е. Масло. Масло. Яйце. Яйце. Шоколад. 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 Дарби! Какво? Ние готвим, не заразяваме. Аз просто проверявах качеството. Е еднакъв. Не е вярно. Има всякакви шоколади. А за тази рецепта трябва белгийски с 80% какао. Еха! Колко точно? Баба винаги казва, детайлите правят всичко. Сега почти не казва нищо. Няма проблем, просто ми липсва предишната баба. Любимата й помощница й приготвя торта за рождения ден. Може тази магия да я оправи. Браунитата трябва да са перфектни. Аз преди не съм пекла за нея. Ще бъдат перфектни. Шарлот. Дами, поздравления! Ако сте получили това съобщение, то е защото не миришете много и може да влезете в отбора. Двойното дриблиране е скучно и злополучно. И когато не знаете... Подайте топката! Ще хвърля нея, не топката. Малко ме дразни. Малко? Тя дори още не е капитан. Технически тя още не е в отбора. И ние, а дори не се упражняваме. Бъди Куин? О, лицето и ръцете на страна. Така? Да не си посмял. Или какво? Не! Бъди? Ох, Бъди! Бъди, върни се! Спрете! Бъди! Върни се! Бъди! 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 На тавана е забранено. Нарушаваш правилата. А официално и аз. Виждам защо. Страшно е. Някой друг страх ли го е? Само мен? Добре. Канки! За малко. О, не! Пипнахте! Не си! О, велики банани! Какво видя? Готварска книга. На баба е. Коя е тя? Тази в средата. Кои са другите две? Не знам, но сигурно са бабините Дарби и Хана. С баба никога не сме правили тези рецепти. Весели шоколадови бисквитки, мързелива лазания, сладкиш без думи. Странни имена, а? Може да си кръстиш сладкиша както искаш, стига да е сладък. И да го изям. Шарлот. Дишай, Хана. Ще тренираме. Ами десертът за баба ти? Съсипане. Не. Инцидентът с Брауни то не беше случайен. Това е знак. Права си, знак е. Ще направя една от тези тайни рецепти. Сладкиш без думи? Да. Ще ни трябва седронова ванилия. Имаш ли? Не. Но знам кой ще има. Кели Куин! Отдавна не съм те виждала. Влизай, яш. Джейк направи емпанади. Опитай и кажи, че моите са по-добри. Няма начин някой да направи по-добри емпанади от тези на Мама Пи. По-добри са от на Мама Пи. Ванилов проблем. О, как да помогна? Седронова ванилия? Нямам идея. Не мисля, че има такова нещо. Седронова? Какво ще готвите? Сладкиш за баба ми. О, толкова мил. Странно е колко много заприличваш на нея. Тя да заприлича на себе си. Мразя прекия път. Дано не седи зловещо отпред. Няма да гледам. Добре, аз ще погледна. Не, няма я. Добре. Го сравни с Силвърс. Много хубав плет. Това е изкуство. Добре. Трябва да вървим. Хайде. Хайде. Добавете една лъжичка с седронова ванилия. Давай.
прочели това. Внимавайте, добавиш ли седронова ванилия, има си цена. Плати ли я? Нова съм в това. Но нормално ли е да има предупреждение? Не. Не. Така е, но никой не се оплаква от готвенето на баба. Да, баща ми участва в надяждането с пайове, само за да яде от нейния. С лицето си. И това е той. Тръгвам, но утре ми донесете парче, като награда след като разбия пробите. И Дарби О'Брайан поставя рекорд за най-добро пропускане. Ха! Да, робот. Видя го. Не го е. Добре. Какво става с теб? Нищо не съм казала. Няма нужда. Аз съм. Виждам, когато има нещо. Какво е? Страх ме, че Дарби няма да влезе в отбора. Видя ли опитите й? Да, не хвърля много добре. Но може да е защитник. Може би. Но трябваше да се упражним. Тя трябваше да се упражни. А ако не влезе в Тя отбора... ще влезе в отбора. А ако не влезе, всичко ще се промени. Трите няма да сме заедно. Ние ще сме в отбора. А тя не. Какво правиш? Не го прави! Направих го. Сега тихо и вземи сладкиша. Всичко ще е наред. Малко се притесних, когато детекторът се включи, но вечерята беше чудесна. Защото мама поръча храна, след като татко изгори пилето. Забравих да намасля тигана. И да изключиш фурната. Няма нищо, сладък си така. Поне готварските умения са пропуснали само едно поколение, мамо. Време за торта! Искам да я взема! Внимателно. Ей! Спри, не бъди, моя е. Леко, леко! О, деца! Не пак бъди. 5 секунди! О, добре, още става! Бъди! Не! Добре. Баба може да я опита, не й пречи. Тихо бъди. Да, пречи. Хей, спрете! Баба ви има рожден ден. Хайде, Бъди, ще са нужни много салфетки да почистим това. Но, Хайде. забравете салфетките, ще ви дам парцала. Бъди, не е там, вляво. Съжалявам, че стана така. Исках да имаш перфектния ден и перфектната торта, за да усетиш колко те обичам. Аз исках да видиш колко много съм научила от теб в готвенето. Дори използвах рецепта от старата ти книга на тавана. Сладкиш без думи. Окей ли не? Какво си сторила? Бабо, ти говориш. Слушай ме. Трябва да се вслушаш в инстинктите си. Довери се на... Бабо? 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 Чао, татко. Пожелай ми успех, на проби съм. Добре, хлапе, на добър час. Не съм актриса. Да. За спорт се пожелава само успех. Бъди, побързай, ще закъснееш. Да не си болен. Аха, наистина остана без думи. Чакай, не говориш изобщо? Сладкиш без думи. Бъди не може да говори. Изяде сладкиша и сега не говори. Трябва сладкиша. Не мисля. И аз ядох от него днес и съм добре. Да. Бъди си кихаше. Просто е болен. Да! Хей, хора, как сте? Аз съм страхотно. Станах 6:30 без аларма. Благодаря. Аз не съм ранобудна. Днес изглеждате много сладки. Хей, носите ли ми от сладкиша? Мисля за него цяла сутрин. Спри! Точно това е. Не мога. Не спрях, докато си миех зъбите, глътнах. Много притеснена, че ми има нещо. Добре. Може би това има общо с сладкиша. Кели, кажи какво е станало с Бъди? Бъди не може... Сега ти не говориш? Хора, не мисля, че тази книга е просто готварска. Леле, да кажем на някого? Не мисля, трябва да го пазим тайна, което ще е трудно за мен, след като не мога да спра да говоря. Ще говоря за друго. Видяхте ли, че Джими си е махнал брекетите? Джими, усещаш ли зъбите си гладки? Ами ако... Не разбирам. Тоест разбирам, че ти и Бъди не говорите, но защо аз не мога да спра? Днес ме изгониха от 2 предмета. Единият беше публична реч, нали? Предупреждението. Помните ли? Внимавайте, добавиш ли седронова ванилия, има си цена.
Платилия. Нали ти добави седроновата ванилия? Олеле, ти си загадката. Като не мога да млъкна? Чудесно. Остана само ванилията, Дарби. Това се случва, когато помагам. Когато пак ме помолите да направя... Добре, дами, започваме! Първи ден на проби. Сега загрявате, нали? Шарлот, ти беше капитан през годината. Давай! Добре, момичета, застанете в 2 колони. Хайде, хайде, хайде! О, Брайан, дъвка ли имаш? Изплюя! Но трябва ми. Нямам лош дъх, но дъвката помага при гингивит, който причинява лош дъх. Но това не е моят проблем. Моят проблем е, че говоря, а говоря не... Аха, няма да го кажете за това. Ще го сторя аз. Докато лежах и плямпах при сестрата, вие се справяхте на игрището. А сега мен не боли. Няма какво да се направи вече, дами. Не мога да се оправя до утре, затова ми обещайте да не станете най-добри приятелки с Шарлот, щом аз... Ще влезеш в отбора. И ще си върнеш гласа. Наистина, защото смятам, че имам ранен гид за винаги. Автокорект. Ларингит. Всичко е по моя вина. Баба ми каза да се доверя на инстинктите, но ти си ранена. Ти не можеш да говориш и Бъди също. Бъди. Как си, Манико? Съжалявам, че си болен. И че толкова много ти се ядосах с нощи. Казах, че те мразя, но... Ти си малкият ми брат. И ще те обичам. Винаги. Дори когато ме ядосваш. Ясно? Да, добре. Чудесно. Чакай, какво? Ти говориш? Да, мога. Мога! Мога да говоря! Говоря! Бъди може да говори. Браво на него. Чакай, дали аз ще спра да говоря? О, това е прекрасно. Това беше. Но защо стана? Може би магията е само за ден. Но аз ядох от слакиша след Бъди, а получихме гласовете си едновременно. Сигурно просто изчезва. Което значи... Измъкнахме ще направим се. нова. Чакай, да направим нова? Няма начин. Трябва да изгорим книгата. Да, абсолютно. Веднага ще му правим крака й. Кракът ти щеше да е добре, ако не беше книгата. Къде да я изгорим? Вън или вътре? Хрумва ли ти друг начин да оправим, Дарби? Еха, Лешников лекуващ старт. Сякаш книгата знае. Сега вече страх ли те? Сериозно е. Трябва да внимаваме. Само още веднъж. Добре. Остана само една лъжичка седронова ванилия. Кой ще плати цената? Аз ще съм. Няма нужда да правим това. Можем да спрем сега. Добре ли сте? Добре, мама Пи ви праща този шоколад. Каза, че отива към тартове. Какво правите? Тарт. Словещо! Мирише добре. Дали е вкусен? Не за теб! Това е добро. Лешник? Какво ти е на крака? Баскетбол. Ти е на ръката. Работен инцидент. Печах си сладки ребра вкъщи и нека кажем, че няколко изгоряха. Ръката ти? Да. Но нищо ми няма. Не е толкова зле. Май вече ми минава. Леле, велики банани.
запазете ми парче от арта. Ще ги добавим ли? Знаете мнението ми за шоколада. Обичам го. Може би е хубав, но аз ще се доверя на рецептата. Напас, че ще се случи веднага, като се разсееш. Лесно ти е да говориш. Проблем? Какво има? Не мога да си движа ръката. Какво? Хей, работи! Да, работи. Но това е лошо, това е много лошо. Всичко ще е наред. Знаехме, че има цена. Не знаехме колко ще е скъпо, но ще се справя. Можеш ли? Все пак утре имаш проба. О, човече, Кели, съжалявам. Това е заради мен. Не, ще измисля нещо. Ти се постарай да влезеш в отбора, аз ще се постарая за удара с една ръка. Хайде, Мадисън, можеш си по-бързо. Браво! Справи се добре. Винаги трябва да си концентрирана. Ти също, Шарлот. Добър удар, Даркс. Добре, готови сме. В тази годишния отбор ще бъдат Алисън, Сара, Никол, Шарлот, Кели, Мадисън, Софи, Хана, Карина и Дарби. Благодаря на всички, които се пробваха. А като нов капитан избрах Кели Куин. Да! Какво? Хареса ми как подкрепяш съотборничките си. Тази година ще се фокусираме на това да се мотивираме взаимно на и извън игрището. Благодаря на всички, които се пробваха. А като нов капитан... Довери се на инстинктите. Треньор, поласкана съм, че избрахте мен за капитан. Но истината е, че да си лидер е трудно и трябва да вярваш на инстинктите си. И ничи инстинкти за играта не са по-добри от на Шарлот. Тя трябва да е капитан. Добре, Шарлот е капитан. Ще се видим утре на тренировката. Браво! Кели, за какво мислиш? За нищо. Хайде, ние сме. Знаем, че има нещо. Имам чувството, че нещата, които станаха, е трябвало да станат. Нали? Да намерим книгата, да направим десертите. Всичко това имаше последствия. Сякаш е било съдба. Става отплетено. Просто знам, че каквото и да става с баба, има нещо общо с книгата. Може би, само може би, тя е омагьосана. Но ефектът отминава. Не. Били са развалени. Виж. Малките букви винаги е в тях. Пише, това, което стори, може да се промени. Ако в нещо добро, то се измени. О, след като се извини на Бъди, проговорихме. А когато направи Шарлот капитан, ръката ти се раздвижи. Просто е. Но аз не мисля, че е така просто. Смятам, че има още. Не го казвай. Ще продължим да готвим. Трябва да спасим баба.
Какво правиш тук? Случва се отново. Остави момичетата на мира.